Екшън. Вие гледате турнира по стендъп комедия Жажда за смях, Палва и Каменица. И всякакви хора ще се борят за невероятната награда тази вечер от 135 лева. Да ви чуя за 135 лева. Подираме силно единствената мацка тази вечер, Гергана Нонева. Много хубаво заведение, между другото, за първи път идвам. Хубаво е малко само да си оправите тук туалетните и табелките, защото вече е хубаво се вижда, ама тези малки фигурки трудно се различава, защото още влязох, да, нали? Аз още влязох, чукам, казват ми заето и си чакам. Вътре един мъж влиза, поглежда ме, викам ми чакам, ако и ти ще чакаш, да знаеш преди тебе съм, нали? Както обикновено, да си знаем реда. Нали? И той ми каза, ми то много хубаво, ами що не пробваш женска туалетна, смисъл. Един път гледам, те вървя си по улицата и тя бута я. Аз мазджуха. Абе, викам, че към нещо не върви ли? Тя вика, не бе, вика, бързам. Друг път гледам, пак кара се те през Левски и тя си капите отзад нещо. Бе, викам, нещо, колата ти, викам, капи. Викам да ходиш на сервис, нещо да я провериш, да и няма. Тя вика, не бе, вика, спокойно, тя просто маркира територията. Да се знае тук Левски, нейния квартал. Каменица. Като казах, че Каменица, аз съм наполовина майна. Тъй като чувствително много решаем кърсовете, един ден решаем кърсовете с бърчет ми. Той е пловдивчанин. И викам му, пише тук горско животно с 9 букви. Той ми вика Илен майна. Искам силно да аплодираме Любомир Шишков. Добър вечер, дами и господа. За първ път говоря пред публика, така че моля малко разбиране и съм леко неподготвен за ситуацията. Преди няколко години, не помня точно колко, трябваше да се подпиша за приемане на пратка и лелчето, което е на касата, ми каза, че подписа ми не е подпис. Понеже не си правим етап, понеже няма ченгел.